Добре, аз съм го спря на пауза. Да. У нас няма никой да рухне. Нямам! За сега нямаш. Без исках да ударя крипъра. Аз съм на малко. На 300 часа. Не ме бъде изволите. Аз съм 24 кокали. Да се направи... Дай да направя вълна. Аз по вълна легло. Айде, почваме. Ева до мен. Хора, тук съм. Да. От за Марио. И се накара да спре клипа. Марио ти вълната. Фас. Тази синята никой да не я пипа, защото е много важно. Нямам камък. Да. Да, че съм на 2 бучета. Вау, няма път, сериозно. Поне нещо помага. Няма да сте легенда. Поне вече ще имаме къде да спим. Да, много е дебил. Такова мекичко за мене, защото аз обичам мекото. Омаза. Нямаше няколко дни клипове, защото бях на Балкана и там нямаше никакъв интернет. Нямаше как да ги качвам. Знам, ама... Такава... Да, и не мисля. Охо, коуч. Събирам кол. Ами нищо. Едно айрон, сериозно ли? Поне ще умра. О, да, законне камък. Добре. 9 камъка има това. 6, 7, 8. Първо да се събера храна и тогава. Може да изтопиш без камък. Овце! Ама те ни трябва, защото не пускат. Ето от мене. Едно силито. Колко овце. Ако бяхме на нос, може би сега ще ги убия. Мог ме да мине, няма да го. О, крави! Идеално! Чакай малко, аз съм на едно буче. Да. То полезно. Ми пари. Оба. Аз трябва да ям.
О, тук сме. Ами не знам как се легенах и как станах на толкова бутче тези нос. Жена бях на 3 сърца и станах напълно. Опа, аз пас бърдичок. Мърза дега на едно 7-2 8. Ако игра на 6, какво ще стане? Така по-добре. Добре, забай, какво ще да прави? Еми аз ще такова. Мале, то се стъмва. И аз се прибирали. Аз не съм подошъл. Майко. Бе, прибирам се, бе. Не ми давай зор. С моя? То я сега с моя. Ето е пирамидата, трябва да ям. Бързо. Виждам ти. Не, това е дупка. Да, знам на къде се. Има ли enchanting table? Чакай, ние може да си направим дъмкирка, ама не искам. Не, вярно, 14. На мен ми трябва 2 пържоли. Ай, вземай. Ай, стилаче. Дай ми аз съм на тигбучета. Чакай, да, просто. Чакай да оставим пържолите. Да не дойдат, да не чупат вратата, може би. Не ще ми трябва. Опечен. Майо, да ти направя инструменти. Какви каменни? Аз трябваше да я взям. Крипер. Може би бях на едно буче. Майко, това крипер ма гръмна. Минавам през два крипера и ме виждат да нося към. Майя, бягай! Майя! Ще умреш! Ето, това мразя криперите. Винаги взимат по 4 сърца. Или по 3, или по 1, не знам. Отиваме дърце, Взех се темиче. Да, качи го. Нямам! Това иска. Къде? Хайо. Колко е? Ай. Пак ли? Пак трябва да гледам.